Въпросът ми е към нашите гости. Какво мислят по въпроса за границата между частния и обществения интерес? Начинът, по който тя е поставена в България, мисля, че тези от вас, които идвате от други държави, днес видяхте какви проблеми вълнуват българските архитекти и инженери. Също така имате впечатление от застроената среда в България. Смятате ли, че тук нещо трябва да се промени на конституционно ниво? Знам, че въпросът е сложен. Кой от вас иска да вземе отношение? Габор? Du lachst. Also. Питате ме, защото доста време съм живял в България и познавам проблема. Много неща трябва да се променят, не едно единствено. От една страна правят едното нещо е съдът и как се решават, как се взимат решения от съда, дали се взимат по независим и безпристрастен начин, дали има достатъчно съдии, които да се произнасят по такива специфични дела. Съответно, необходимо е да има достатъчно адвокати, които специализират в тази област. Съответно, достатъчно експерти следва да има, които един вид вещи лица трябва да има. И опита ми сочи, че някак се избягват. Извиняваме се, звукът не е добър. Но да, нещо наистина трябва да се направи и може да се направи. Аз съм напълно съгласен с това. В началото, като инженер-консултант, аз работех през съда с адвокати, които идваха при мен с много въпроси. Въпросът беше за сгради. Примерно, какво ще да стане, ако изолацията на тази сграда беше направена както трябва? Какво? Ако беше направена изолацията както трябва, то тогава може би нямаше мазето да е потънало във вода. И съответно, требата на правилните материали. И като работех като вещо лице, видях, че много неща са планирани с добри намерения. Замисълът е бил добър, но както знаем, пътят към Ада е послан с добри намерения. И обаче в един момент, когато е готова сградата, се проявяват проблемите и трябва да е фактически съдът трябва да ползва специалистите, които могат да посочат какво би могло да се обърка и то на възможно най-ранно ниво, за да се предотврати проблема, защото ако вече сградата е факт, хората я обитават, да не говорим, ако става дума за болнично заведение или за летище и се наводни, примерно, се наводнят приземни нива и прочее. Надявам се това да отговаря на въпроса. На професор Шнитер. Благодаря. Аз, разбира се, благодаря за поканата и искам да кажа, че струва ми се това, което чухме днес. Аз съм от малкото не архитекти и не инженери тук в залата. Беше изключително интересно за човек, който така на пръв поглед стои в страни, но така както стоя в страни, аз живея в жилище, построено от архитекти и поддържано по някакъв начин от тях, така че всички сме вътре в някакъв смисъл. Никой не е в страни, никой не е отвън, никой не живее в гората. Live in the forest. We live in a society and we are part of a social system. Връщайки се към въпроса за
конституционната формулировка за това, че частната собственост е свещена, струва ми се, че не е изненадващо, че бащите на Конституцията преди 30 и колко години са го формулирали именно по този начин. Защото в менталитета на българина частната собственост действително е свещена. Ако прочетем българската литература, ще видим, че големите конфликти, описани в нея, обикновено опират до това, че някой е влезъл в двора на другия или в нивата на другия с една педя и това е повод за братоубийствени свади. Ако прочетем документите от целия оня толкова продължителен османски период, ще видим, че причините, поради които българите са ходили при кадията, т.е. обръщали се да търсят юридическа помощ от властта, официалната власт, почти винаги са свързани с спорове за собственост. Така че това със собствеността е изключително болезнена и, как да кажем, наистина сакрална тема за българина и не мога да си представя, че с лекота би могло да се промени това. Аз не виждам как въобще ще се преформулира, така че да бъде от малко приемливо за българите. А каква е причината според вас за това усещане, свързано с собствеността? Има ли обяснения, анализи, исторически причини и кога то е възникнало? Да все пак малко или повече българите са, да кажем, били номадски народ. И в един момент, нали, земята става толкова важна за тях. Сега аз не съм готова да се връщаме чак до номадския период, защото той номадския период е малко спорно колко е бил номадски. Да, официално, да. Но все пак имаме значителни архитектурни паметници от номадския период, така че не е съвсем номадски. Но след осядането тук на Балканите, ако изберем тая фаза, ние можем да проследим в продължение на столетия как на една страна е църковното законодателство, което регулира по-скоро отношенията в семейството, но светското законодателство предимно се занимава с притежания, имущества и спорове около тях. Така че това е изключително централна тема и преди началото на османския период, и по време на целия османски период, който, нали, тук е момента, може би, да уточним, че така както ние много обичаме да твърдим, че сме били под чуждо робство, но не ми е известно робите да могат да си продават нивите, нали? А те през цялото време това правят. Благодаря. Аз искам да дам само един пример. Един типичен устройствен план за строителство, примерно, на еднофамилна къща в Германия. Такива обекти аз правя постоянно. Нивото на подробност, нивото на конкретика, аз няма да го наричам ПУП, защото това е доста повече от това, което е българското разбиране за ПУП, подробен устройствен план, защото те казват, аз трябва в парцела да засадя примерно 2 дървета, имам право да избирам от 5 вида дървесни. Трябва къщата ми да бъде с двускатен покрив. Относно височини, наклон на покрив, цветовете могат да бъдат дефинирани, материалите могат да бъдат дефинирани. Всички тези неща са написани в подробния устройствен план или работен устройствен план и когато архитекта започне да работи по задачата, той няма как да излезе извън тези параметри. И в крайна сметка, когато всички правят така, се получава една хармонична жизнена среда. Опитвал съм се този начин на мислене да го обсъждам с мои български клиенти. Те веднага се противопоставят. Как така ще ми кажат какво дърво да посадя? Как така ще ми кажат къщата какъв цвят да си я боядисам? Това е един вид интервенция в моето лично пространство. Това е моя парцел, това е моята частна собственост.
И ето, още от тук, преди да сме почнали да проектираме каквото и да било, ние виждаме, че в едното общество хората се подчиняват на тези общи правила и накрая излиза хармонична жизнена среда. Нашето общество, още когато споделиш намерението си да му дефинираш някои параметри на застрояването, той чисто инстинктивно реагира, отхвърлящо се, може би да му хареса, но самия факт, че някой му го налага отвън, така провокира една реакция. Това сигурно има други причини, чисто психологически. Архитект Бакалова. В тази връзка съм се чудила дали нашия силен индивидуализъм не е причина всъщност за това толкова категорично да отстояваме правото да сме различни. Всъщност правото да сме различни и до някъде този индивидуализъм реално се насърчава в обществото. Никой още в детската градина или в училищата или в университетите не учи на екипна работа учениците. Винаги насърчава се конкурентността. Те се състезават помежду си. Няма общи проекти между двама-трима човека, които да ги презентират и заедно да получат оценка. В училище вече може би, но не и в поколението, което аз съм била. В университета също. На нас не ни се възлагаха екипни задачи. Нас не насърчаваха на практика да се конкурираме един с друг, както и после в пазара. В този смисъл, от една страна, липсват политики, сякаш да изграждат усещането и осъзнаването, че ние, освен самостоятелни личности, сме и една система, свързана един с друг, която, ако тези връзки не ги осъзнаем, тя просто в един момент ще се разпадне, нали, няма да може да оцелее. Но от друга страна, наистина това отрицание, което много често ни води, може би е така, в основата на тази трудно да дефинираме границата между обществения и частния. В България сякаш идеята за обществения интерес е нещо абсолютно абстрактно. То е само фраза, а няма усещането, че има такъв интерес споделен. Такава е моето впечатление. Бих задал въпроса на нашата адвокатка. Как тя би коментирала границата между обществения и частния интерес в Германия? Знам, че темата е огромна и сигурно само за това може да говорите няколко часа, но ако трябва наистина в 3 изречения да го дефинирате, как бихте го определили? Много трудна задача. Извинявам се предварително за трудния въпрос. На първо място, 3 изречения не са достатъчни за който и да било адвокат. Всяко изречение ще започне с зависи от. Това, което научих днес е, че има много стъпки, които трябва да се предприемат, много неща, които трябва да се променят. И аз мисля, че ограничаването на собствеността в Конституцията може да бъде една от тези стъпки. За нас, както ти описа, за нас, разбира се, също собствеността е нещо свещено, но ние приемаме факта, че държавата определя някои лимити, някои ограничения, защото знаем, че ние сме общество, формираме едно общество и носим отговорност за средата, в която можем да живеем много добре. Така че за нас това е нещо приемливо, то не променя нищо по отношение на факта, че ние сме собственици на съответния имот. Да се обърнем към нашата публика. Някой иска ли да зададе въпрос към гостите? Заповядай. Аз искам да попитам българските архитекти за прословутата ажурна ограда, която всъщност какъв е замисъла? Замисъла е тя да създаде една приятна среда, улична среда, за да мога аз като пешеходец да не ходя между довари, между плътни стени, или има някаква друга такава психологическа логика, защото
Едно е закона, друго е, аз съм архитект, искам да го обясна на моите възложители, защото всеки казва, аз не искам да ме виждат. Обаче като ходиш на улицата, пък ти как би се чувствал? Искаш ли да ходиш между две стени, където няма и тротуар, и просто е много по-красиво да се вижда през дворовете, не защото ще зяпаш някого, а просто защото хоризонта е много по-далеч. И просто и психологическата идея на ажурната ограда. Ами, всъщност, истината е, че съвсем скоро, буквално преди дни, си задавах въпроса за ажурните огради. Доколко те са адекватни по отношение на нашата култура. Истината е, че ако се върнем в нашите исторически селища, Рабанаси, Копривщица, Старинен Пловдив, там доварите са високи и са плътни. И те не случайно са такива. То може би това са векове наред, все пак усещането за нуждата от някаква защита. Комшулуците между оградите, които съществуват, но те са само с близкия съсед, без да излизаш на улицата. Дали това е било, защото е било продиктувано от усещането най-общо за несигурност и нуждата от сигурност, особено в последните години, когато вече Османската империя се разпада и имало страшно много набези. И това е останало като чувството да си защитен, както нуждата от защита, чисто психологически, да имаш, и физически, граница между теб и опасния свят, между културата, дома и чуждото. Сега, това е по отношение на нашите исторически селища. Вече градовете, малко или повече, те създават по-голямо усещане за сигурност, тъй като там има ред, власт, полиция. Не може да се случат дори в 100 години назад, 200 години назад. Те винаги са били на по-сигурно място. Не е случайно миграцията към градовете, когато има чувство за несигурност. Хората се концентрират в тая посока. Може би извън нуждата от социални услуги, културни, образователни. Това е другия аспект, който води до и търсенето на работа, разбира се, но това е другия аспект, който кара хората последните години масово, десетилетия да се ориентират към градовете, защото общо в света има усещането за промяна и за несигурност. И в този смисъл ажурната ограда по-скоро, тя вече има един друг елемент. Аз искам да ме видят. Аз съм новобогаташ, забогатяла съм, направила съм прекрасна сграда, ще изкрия фасадата, не искам. Искам да покажа колко пари съм инвестирала в тази къща. Искам да ме видят. Но и по тази причина, вече като в началото на 20 век, особено в големите градове, оградите стават ажурни. Поне такава е моето обяснение. Но сега виждаме какво случва с ажурните огради. Хората формално правят ажурна ограда и после затварят с дъски, с плет жив, с мрежа, която буквално не прозира. Тоест, явно желанието за осамотение и за сигурност отново надделява в нашето общество и в този смисъл е нелогично ние да вървим срещу инстинкта. Когато хората искат да се чувстват сигурни, спокойни и искат да общуват, те ще свалят сами тези огради. В момента, лично за мен това изискване не е ясно. То е законодателно. Вероятно причината е била точно такава, да разшири усещането за пространство, когато вървиш в града, за да може и дворната зеленина да участва в възприятието. Защото когато един двор е озеленен, ти вървиш покрай него, малко или повече това веднага подсъзнателно променя нагласата ти. И при всички случаи една плътна ограда тя акумулира и повече топлина. Съответно в градовете, където имаме проблем, това, което споменахме за топлинните острови, това умножава проблема. Но истината е, че в момента имаме сблъсък между чисто вътрешната инстинктивна потребност на хората и нормата. И би трябвало да бъде обяснено на хората защо трябва да бъде ажурна оградата, че примерно тяхната зеленина ще допринесе, но точно това е, тук отново се връщаме на момента между личното и нашия дълг към обществото. Имаме ли го въобще? Аз имам един въпрос към нашия гост от Словения, тъй като вие казахте всички обекти, без значение дали с обществено финансиране или частно финансиране. В Словения от 2,5 милиона евро трябва да минат на архитектурен конкурс. За обществените възложители, да, сигурно това е приемливо. Но как реагират частните собственици, когато в своите частни сгради обществото им налага да организират архитектурни конкурси?
И тъй като вашата камара основно се занимава с организирането на конкурсите в Словения и конкретно вие, за мен е много важно да получим така фидбек. Каква е реакцията на частния собственик, когато държавата му налага архитектурен конкурс? Това, което показах, става дума само за обществени поръчки. А частните инвеститори трябва да организират конкурси само когато това е предвидено в съответния градоустройствен план на общността. Те имат повече опции. Минимума е, че ако е написано, че трябва да има конкурс за едно местоположение, което е важно, защото е до площада или до църквата, тогава конкурсът се организира обикновено. Обикновено говорим за конкурс на урбанисти, което означава, че там може да се договаря с различни архитекти. Другата опция, която споменах за българската компания, например, е, те можеха за проектни конкурси да изберат и те самите се обвързаха с проекта на спечелилия конкурса. Тоест, понякога има възможност и понякога ние позволяваме договаряне и те могат да изберат между 2 или 3 проекта, сами да изберат между 2 или 3 проекта. Но в повечето случаи конкурсите са за 2 основни решения и може да изберат Станислав, а не Владимир или обратното. И разбира се, предварителният подбор вече е направен и имате нещо като шорт-лист на кандидатите, които са останали. Тоест нямаме черно-бяла картина. Във всичко става дума за качество и количество. Тоест имаме и моркови, и тояги. В един градоустройствен план, устройствен план следва да има конкурси. Всъщност за обществени места, за обществени пространства. Устройствените планове те се определят от обществото, нали, обществени обсъждания и общински съвети и така нататък. Ето все пак един механизъм, който обществото да наложи своята воля над частния собственик и това очевидно работи. И тези от вас, които са пътували през Словения, сигурно ще потвърдят, че това се усеща, когато човек се движи в техните градове, се вижда как нещата са правени с мисъл. Не са случайно. Не е тази пачворк от сграда до сграда, която по никакъв начин една с друга не е съобразена, което виждаме в нашите градове. Това прави впечатление на всички колеги. Аз доста гости ми идват от Германия, така лично, които като посрещна на летището, още първите няколко километра в София, примерно, като минат и веднага хората им правят впечатление тези неща. Разбира се, ние, които живеем тук, или вие по-скоро, защото аз повече съм в Мюнхен, това едва ли ви прави впечатление, но това е наистина един проблем, който ние трябва да визираме и това е нашата крайна цел – хармоничната жизнена среда. Така, други въпроси към нашите гости? Заповядайте.
продължа въпроса към архитект Кайчер, тъй като и аз смятам, че Словения е така много хармонична среда. Не знам Швейцария на Балканите да не ги обидя, ако кажа. Не знам дали това е от времето още на Йозеф Плешник или сега се случва. Но моят въпрос е, тъй като вие представяте Камарата на архитектите и устройственото планиране, бих искала да попитам дали устройственото планиране все още е в държавна структура в Словения, тъй като, примерно за Сърбия знам, че има този институт по устройствено планиране, който има различни клонове в самата страна и тази политика по устройствено планиране е изцяло така запазена като централизирана държавна политика. Във връзка с това, с което сподели архитект Тодоров по отношение на подробността на устройствените планове, сега в Института за недвижимо културно наследство, където работя, се опитваме да направим едни по-подробни препоръки като режими за опазване за историческо селище. И за съжаление това среща определено отпор и ще видим какво би могло да се случи на тази тема. И за да не е само този въпрос, тъй като смятам, че средата в Словения изглежда така и благодарение на архитектурните конкурси. И така с удоволствие винаги, когато имам време, отварям списание Орис. Не знам в България защо няма толкова конкурси, т.е. аз знам, но дали това е като кокошката и яйцето, ако имаме списание добро за конкурси, дали това би стимулирало тази дейност? Благодаря. Благодаря за комплиментите, ама то нещата не са само цветя и рози в Словения, особено в областта на градоустройството. Системата е следната. Имаме 220, да кажем, общини, което е доста за такава малка страна като Словения, като всяка от тези общини, да кажем, си имат свое звено за градоустройство. Някои са много глупави. Много от тях са много глупави. И цялото градоустройство де-факто е сведено до парцел. Един парцел, друг парцел. Да, имаме общо градоустройство, устройствени като обаче държавата не решава. Не решава това. Държавата решава само когато става дума за големи инфраструктурни проекти, да кажем пристанища, железопътна инфраструктура. Иначе си е местната общност. Местната общност го прави това, което не е добре. Има много проблеми. Както и каза архитект Бакалова по-рано. В нейната презентация ние имаме тези проблеми. Имаме и добри примери, общини с архитектурни политики, примерно по отношение на жилищния фонд, защото има там умни кметове, защото те искат красота, те искат естетика за жителите, за туристите. Така че и с тях имаме много добри отношения и те избират конкурсите и когато не е задължително да се провеждат конкурси. Защото като има повече конкурси, примерно за мост или за друго съоръжение и за всъщност градоустройството, устройство на територията се прави от частни организации. Преди това имахме такъв институт. Институт за устройство на територията. Беше добре, доста добре беше, защото там имаше много и професионалисти, много експертност. Сега имаме такива кантори, които за устройство на територията, да, те са си специализирани. Има и такива дружества за развитие, които имат различна квалифицирана информация и има и корупция доста в Словения, така че и
до 10% общо взето са добрите архитекти, Благодаря. не 50%. Понеже видях, че професор Борисов от заместник-председателя на Камара на архитектите беше вдигнал ръка и се чух току-що с него, той ме помоли да предам, че Камара на архитектите абсолютно подкрепя този подход, който тук днес ние демонстрираме, и те са предприели конкретни действия с главните архитекти в тази посока, нещата да вървят към регламентиране и тази свободия всеки да прави каквото си иска и с пупчета да се решават нещата на парче. Явно това вече е осъзнато и от хората, от които нещата зависят. Всъщност това е и една от целите на нашата конференция. Ние да дадем този импулс към браншовите организации, към политиката, към администрацията, хората, които това зависи. Ще има доста публикации, посветени на днешната конференция, така че и тези, които не са присъствали, ще имат възможност да прочетат какво ние сме си говорили. И надявам се това наистина да даде един импулс към промени в България, за да стане жизнената среда в България красива. Искам да дам думата на Николай Ярамуков за следващия въпрос. Това става вече и на вас и на гостите ни ясно, че нашата професия страда от тежко администриране, от една бюрокрация, която има склонност така или иначе да нараства, и сме стигнали вече до абсурдни ситуации. Така само като за въведение, сигурно не знаете и не бихте могли да знаете, че може би София е единственият град в Европа, който общия устройствен план се приема със закон. В този смисъл ние нямаме на практика местно самоуправление. Нали? Даже през османския период може би сме имали по-либерални местно самоуправление, отколкото сега. Ясно е, че трябва да отидем към някакво лечение. Има различни модели. Аз специално наблюдавам скандинавския модел на устройство на територията и ми се струва, че той като че ли е най-небюрократизиран. Сигурно и вие във вашите държави сте правили залитания в едната или в другата посока. Така, ако може да споделите вашия опит в тази посока, как да се измъкнем от този административен капан? Това е един много голям въпрос. Към всички, everybody. Към всички. Тъй като аз съм много често в скандинавските държави, виждам наистина каква е разликата. Дори разликата между Германия, Швейцария и скандинавските държави. Щом отидете в скандинавската част, виждате разликата. Аз не съм архитект по професия, аз се грижа само за тръбите в сградите, но виждайки, че тези хора се грижат за средата си и колко важно е в скандинавските държави добруването и грижата за социалната система и среда, там това е топ приоритет. И социалното усещане на хората в Скандинавия, Дания, независимо дали е Дания или Швеция и тъй нататък, това са хора, които искат да са лидери. Това е нещо, върху което те поставят сериозно ударение. Ако в Скандинавия построите нещо не екологично, това ще е последната сграда, която ще се продаде. Ако не гледате на устойчивостта, това няма да се приеме добре. Социалната система е тази, която дава властта и избира лидерите си. И мисля, Благодаря, че това е най-общо разликата. Ако
Да, заповядайте. Декана на строителния факултет на УАСГ. Заповядайте. Здравейте. Аз излязох тук, защото може би ще коментирам доста неща. Първо искам да благодаря на всички господа, които изнесоха презентациите, прекрасни, сложиха ръката на болката, които имаме ние в областта на строителство. Но все пак да не забравим, че ние имаме и хубави неща, нали? Не само да кажем, това са ни проблемите. Ама имаме и неща, които са добри. Най-важното, че ние като инженери и архитекти имаме страхотно самочувствие. Нали? Така. Позволете ми, аз няма да задавам въпроси, но относно това, което слушах, въпреки че съм пропуснал началните презентации, но от текста, който четох тук, просто няколко точки, ако позволите. Нали? Първо, обществените поръчки с най-ниската цена. Най-ниската цена, когато ние искаме. Защото има някои обекти, такава е ниска цена, че цената е двойна. Нека да бъдем откровени. Това е много важно. А те се определят на определени хора. Ако не тази фирма спечели конкурса, има обжалване и нещата продължават 2-3 години. Качеството на изпълнение. Може би към първия доклад е бил това нещо, не го помня. Качеството на изпълнение, аз си го помня, камерата на строителите направиха едно предложение, което беше отхвърлено и го помня до ден днешен, разговора беше с мен, че всички, които влизат на обекти от общия работник до майстора, трябва да имат документ. Ние в момента при нас всеки става строител. А това нещо, ако не се промени по този начин и тези хора не минават на курсове и на обучение, ние няма да имаме качество. Качеството не е свързано само с изпълнението и с работната ръка. Свързано е с твърдия контрол, а ние го нямаме. Колегата, последната му презентация, много добре каза. Консултантска фирма, така го казахте ли, надзорна, не помна, а тя само по документи. Тогава ние нямаме контрол. Авторското право на обекта. Инвеститора не му плаща. Пак нямаме контрол. Стигаме до въпроса, хубаво, ако не ми подписваш протокола, дай ми декларация, че отказваш от авторското право. Да търсим решение. Но тези проблеми не са само при строителите. Тези проблеми са и при държавата, които не помагат. Това е много важно. Спомнахте вие преди малко и казахте устройствен план. Добре, направене, аз имам една къща, трябва да я строя. Добре, там не са оправени там сметките, не са изравнени сметките, има разни проблеми. Общината ми дава разрешение, но нямам право да ползвам акт за ползване, докато не се разрешава този проблем. Аз не съм виновен като частно лице. Нямам до моя обект вода. Добре, изграждай го, ти го плати. А сега дали ще ти го платят Софийската вода, то е друг въпрос. Прави тока. Добре, правя го, ама след 7 години, примерно трябва да ми възстановят сума от порядък на 10 000 лева, почват да правят с мене пазарлък, да ми дадат само 5. Добре, това нали са частни фирми. Нали, за енергото или да говорим за Софийската вода. Задавам един въпрос, всички сте опарили от този въпрос. Колко плащате водата на кубик? В Швеция преди малко казаха, там не се плаща водата. 3 лева. Кой го определя? Частната фирма. Те просто са решили, утре ще го направят 3,50. Пак ще плащате. Ако не плащате, ви водят на съд. Аз не искам аз слагам ръката на болката, но ние имаме и хубави неща, между другото. Образованието ни е на ниво. Но проблема не е в университетите. Има една мъдра поговорка, казва така: за да имам инженер, да имам лекар, адвокат, аз трябва да имам добър учител. Нашите учители са с най-ниски заплати. Не говоря в университета, говоря в основното. Значи държавата трябва да дигне заплатата на
учителите в основното образование. Въобще нямам вярно. нищо към никой. Имайте предвид. Аз го казвам от болка. Това, което го говоря го от болка. Аз съм откровен човек. Също така, чух, че нямаме, може би, колективни проекти преди малко в дни от въпросите. Има, в нашия университет има. Какво има? Има. Обучението, което сте учили вие, нали, в факултета, архитектурния факултет, почти учебните програми са същите, само са подновени. Но проблема къде е? Проблемът, че ние вече можем да приемаме студенти, особено за инженерите, айде за архитектите, още има конкурси, на матура по български. Защо не го говорим това? Аз как ще подготвя този студент, където няма никаква основа по математика? Опитваме. Не успяваме. Не го приемате. Още един въпрос към университетите. Искате от нас да имаме високо ниво. Аз 2 конкурса за асистент пускам 2 години поред и не мога да намеря асистент. Защото казва, аз няма да дойда да работя за 1200 лева. Това са проблемите. Не. Значи проблема е целият не в нас, ние. Горе. И не в общините също. Общините са безвластни, да знаете, защото те нямат пари. Аз отивам при главния архитект на дадена община, ама не са ми пуснали парите. Когато държавата иска да финансира в младите хора, нещата ще дойдат на място. Всичките проблеми, които ги казахте преди малко. Съжалявам, че говоря по този начин, просто това за мен е болка. Не говоря като декан, аз говоря като един обикновен работник на строителен обект дори. Благодаря ви. Преди да ви дам думата, само искам една реплика към току-що това, което чухме. Има основна разлика как е регулирана строителната професия в Германия и в България. Ние днес изобщо не засегнахме тази тема и затова искам да използвам този момент да го кажа. Както архитектите, инженерите сме лицензирани като физически лица, по същия начин в Германия като физически лица са лицензирани и строителите. Там няма камара на строителните фирми, защото за мен камара на строителите си е камара на строителните фирми. Аз като физическо лице не мога да членувам в тази камара, т.е. това е камара на фирми. За разлика от камара на архитектите, за разлика от камара на инженерите, където членуват физически лица. Според мен там се крие ключа към много неща, защото една фирма е нещо, което сега може да се появи, утре може да бъде фалирано, да бъде закрито и темата с отговорността изчезва. Докато физическото лице, което е учило занаят, което е минало като чирак, калфа, майстор, изпит, член на камара на занаятчиите. В Германия това се нарича Handwerkskamer. Това е камара на занаятчиите, която си има секции по всички занаяти строителни. Дърводелски, зидарокофражисти, такива. И тези хора като физически лица получават документ и те си носят своя занаят, така както е било едно време и в България всъщност. Защо в България тази система беше заличена след падането на комунизма? Това с разрядите, аз още го помня, макар че бях съвсем малък тогава. И изведнъж се появи тази организация на фирмите. За мен тук е ключа към нещата, но не искам да го коментирам, защото темата е, може би, тема за друга конференция. Чува ли се? Натисни му копчето. Всъщност в отговор на тази експресивна реч трябва да кажа следното. Образованието по архитектура в България беше остаряло преди 35 години, когато аз го започнах, и преди 30, когато го завърших. Още тогава беше остаряло. Факт е, че то
не провокира, не прави връзка с занаята, не прави връзка с реалността, няма практика. Но има един основен проблем и той е свързан с делегираните бюджети, при която се плаща на университета на глава от населението, на брой студент. Това е абсурдната практика, защото в нашето образование по архитектура трудно се влиза и лесно се излиза. Няма вероятно нито един отпаднал студент, освен ако сам не напусне. А истината е, че за да има изисквания към студентите, трябва да има осигурено финансиране за университета, без значение колко студенти се обучават вътре. Това е факт. Преди години взимахме много стажанти, защото се сблъскахме като работодател. Аз се сблъсках с това, че взех току-що завършили архитекти. Признавам си, около година и половина те бяха безполезни за фирмата. Това е истината. По отношение на техническата им грамотност. Започнахме да взимаме стажанти от първи до курс до пети, за да почнем да противодействаме, да учим архитектите на това, не на занаят. За 2 месеца лятото или 3 не може да ги научим на занаят, да ги учим на ролята им. Каква е ролята на архитекта в процеса? Че той е ръководителя. Той е диригента и композитора на целият процес. Да ги учим на мениджмънт, да следят сроковете, да ги учим на договаряне, това е част, да ги учим на презентиране, да ги учим на срещи с инженери, да знаят как да изискват, да ги учим на срещи с майстори, да знаят как да изискват. Това, което очакваме от университетите, е ясно, че динамична е технологията. Непрекъснато се налага всеки архитект и инженер да си обновява знанията, както всеки лекар. Но очакваме от университетите да ги научи на критичност, на креативност, на това каква е ролята им, каква е позицията им, какви са задачите им после като професионалисти. Това тук приветствам и подкрепям вашата теза, че няма как да стане без финансиране. Има един много интересен факт. Човек-икономист, който се занимава с финанси, за да може добре да консултира своите клиенти, прави едно обследване на всички големи империи по света, откакто човешката цивилизация ще съществува. И какво установява? Че когато образованието върви нагоре, империята върви нагоре. В момента, в който образованието тръгне надолу, империята се разпада. И ако ние наистина трябва да започнем промяната, тя трябва да почне от 2 неща. От образованието и от това да имаме, да работим за ценностите си, за професионалната си етика, за професионалния си морал, за да можем наистина да даваме качествени услуги. Защото когато законодателството не работи, когато няма доверие в обществото, то се печели по един единствен начин – с почтеност и съзнание. Аз бих искал да дам думата на нашите 2 гости, инженер Габор Такач и архитект Йорк Виндкен след това. По тази тема, защото сега вкарахме в тази тема, разбира се, и строителите, и тези взаимоотношения ние днес не ги коментирахме, но може би сега е момента, когато е мястото да кажем нещо и по този въпрос. Само да вмъкна, че архитект Виндкен всъщност е председател на една фракция в тяхната камара, която се нарича Съюз на архитектите, инженерите и строителните майстори. Значи, има такава организация, Bund Deutsche Architekten, Ingenieure und Baumeister, която е организация на 3 съсловия и тя има фракции в Камарата на архитектите и в Камарата на инженерите. Но ще помоля след това архитект Виндкен да ни представи какъв е смисъла на една такава организация на няколко съсловия и какви ползи има тя за развитието на професионалната общност. Но сега това го казах само за да помисля по въпроса, докато инженер Габор Такач каже своето мнение по въпроса, който сега коментирахме. Накратко ще говоря, искам 2 неща да кажа. Първото е като реакция на господина, който се изказа. И
Аз от гледна точка на строителен инженер виждам нещата. Имаме много дейности с ЛАСАГ, с студенти. Аз самия съм работодател и мога да сравня с немските, с унгарските работодатели. И по отношение на строителните инженери, ние сме абсолютно доволни. Те идват от университета, знаят каквото трябва да знаят, много бързо учат и реално за месец вече са продуктивни. И трябва да кажа, че ако сравня това с Унгария, българите са по-добре. По-добри са. Значи, ако бях в Унгария, същото щях да кажа. Ако бях сега в Унгария, щях да кажа същото. Хората са много надежни. И наистина за моите инженери, българските инженери, 5 имаме. Отделно имаме 3 други в сферата на услугите. Не мога да се оплача. От моя гледна точка, това не е нещо, което... Не, това е едно от решаващите неща, които да променим за по-добро качество на жизнената среда. Сега, ако позволите, и това касае проблема, как да подобрим качеството. Един аспект беше потребителят е важно. Значи от потребителите трябва да идва натискът. Каза се, че трябва от политиците да има натиск, ама и те се избират от гражданите, от потребителите. Тоест, трябва да има от потребителите натиск на първо място. Затова е много важно да обучаваш, да образоваш, да повишаваш съзнанието на потребителите, за да знаят какво те трябва да очакват като качество. От живота ми в България мога да кажа, че много бързо потребителите приемат нещата и викат така е. Така е. Вика така е, тук е така, тук е така. Сега, това е някаква народна психология. Аз искам да кажа, не приемайте това. Всички се оплакват за нещо, от нещо, обаче трябва нещо да се направи. И от тук трябва да дойде натискът, съответно и за дружествата. И за мен това е една задача да образоваме потребителите и да им казваме, ето това е дължимото качество, което трябва да очаквате. Всъщност, това, което току-що Габор Такач каза, ни връща към момента, когато ние създавахме Алианса за висока строителна култура. Ние направихме един анализ и установихме, че в България няма организация, която да се залага за интересите на потребителя в сектор строителство. И това ние го написахме в нашия устав. И точно това, което току-що формулира инженер Такач, събуждането на потребителската култура, да бъде потребителя взискателен към хората, които създават материалните блага. Това е едно от основните неща, които ние в Алианса за висока строителна култура сме си поставили за цел. Имаме много амбициозна програма, но сега не искам да си правя самореклама на организацията. Ще дам думата на Георг Винтген да разкаже за техния съюз на архитекти, инженери и строителни майстори и как тази симбиоза на трите професии в едно води до една по-висока строителна култура. Да, едно нещо, което е много важно, което се каза е, че урбанизма и строителната среда отразява обществото, разбира се, което го генерира. Ние имаме фракция в нашата камара и тази фракция е за организация, която е над 100 годишна. Тя включва инженери и строителни инженери и майстори, които поддържат традицията, като работят заедно за дадена сграда. И от много години тази традиция се поддържа и разраства. В Словения нещата започнаха през 90-те години и вече имат успех. Тоест, стари структури и организации
имат нужда от време, а за нас е важно, както казах, университетите, архитектите, строителните инженери работят, т.е. се обучават в един университет и те трябва да работят заедно след това и го правят много добре. Но все пак в университетите е проблем те да работят заедно по проекти. В моята организация ние се опитваме да покажем на потребителите и на обществото, че и на политиците, че ние говорим с един глас, особено когато искаме нещо да се промени. Не можем да започнем да обясняваме на правителството или на хората, че че конструкторите имат други неща, т.е. правят различни неща от архитектите, че има важни технически аспекти. За обществото, в очите на обществото, ние сме едно семейство, което е длъжно да построи идеални сгради, идеални градове и трябва да го правим, говорейки на един глас. И само ако сме по-голяма група, можем да променим нещата. Беше много важно това, което чух преди. Разбира се, има менталитет. Трябва да си призная, че няколко пъти съм идвал в България, но това, което съм видял, е твърде малко, за да мога да кажа кои са българите и какви са те. Но трябва да се развие един менталитет и да се каже, да, разбира се, около моя двор не трябва да има стена, зид. Тоест, ние трябва да предоставим пространството на самия град. Това е едно качество, което е нужно, за да останем да живеем в града. Но всичко това може да тръгне в различни посоки, за да се промени. Трябва да започнем от хората, които искат да се променят. Те може да изберат партиите, които искат да променят нещата, за да може правителството да променя законите отгоре надолу. Но това е наистина един много дълъг процес. Благодаря. От моята гледна точка, създаването на познания, че тези организации са винаги началната точка във всяка държава. Може би в началото в скандинавските държави, после преминавайки през Германия и другите държави. Важно е да се създаде потребност от това да има образование, което ще създаде страхотни идеи. Тоест, липсата на промяна няма да доведе до промяна. Непрекъснато човек се учи от грешките си. Не се учите от успеха си. Нека да го подчертаем. Ако нещо се обърка, ще го промените. Няма да сте доволни от него. Трябва да се създаде образование, така че да се избират подходящите хора, да правят подходящите промени и може би това е ключа. Имате думата. Точно сега се включвам. Тъй като разговора леко се завъртя и се стигна до там, че не всичко, което имаме е лошо, напротив, трябва да видим кое е хубавото и да го продължим. В началото стана дума за това, че така и започнахте всъщност разговора за разликата, за границите на обществения и частния интерес. Това е една тема, която е доста отдавна поставена в фокуса на вниманието на поне на архитектите, които се занимаваха с тематиката за смисъла и развитието на нормативната уредба. Аз доста съм разсъждавала по темата, тъй като пряко съм ангажирана в процесите, които са били по
мислене, създаване и след това по прилагане съответно на нормативната уредба, не само като действащ проектант, а и като администратор с цялата административна тежест. Тоест, в тази връзка искам да кажа нещо, което няма да е само импулс, защото за да може едно действие да се развие и да доведе до резултат, импулсът е само първата изкричка. От тук нататък има страшно много работа, която трябва да се свърши, за да могат да се подредят и случат нещата. В действащата нормативна уредба, в интерес на истината, ще кажа първо за раздела на устройственото планиране, след това вече пунктуално за сгради, качество и така нататък, ако не стане дълго. В устройственото планиране, в действащата нормативна уредба в България, която се твърди, че през 2001 година с новия закон е променена като философия и така нататък, тя вече без всякаква философия, всички знаят това, от всичките изменения, но има много полезни неща, които са точно в определянето на обществения и на частния интерес. Не говорим, че е нормативна уредба на боледуващо общество и че има страшно много траш в нея, обаче в нея има най-важните пунктове, които осигуряват защитата на обществения интерес и които могат просто много ясно да бъдат, когато са систематизирани през призмата на обществения и частния интерес, много добре да бъдат структурирани, така че на всеки да му е ясно защо се налага това или онова и защо това се прави. В момента структурирането на нормативната уредба е по някакъв си начин наследен от преди, когато това не е било важно, частния и обществения интерес. И това се пренася в годините. Да, текстове има, но единият текст е там, другият текст е там, един е на ниво общи устройствени планове, другия е на ниво подробни устройствени планове, третия се появява и казва и малките населени места и всяко едно населено място могат със собствена допълнителна нормативна уредба да си определят специфичните правила. Стана дума за ажурните и плътните огради. Ами в Пловдив, в Стария град, на мен ми е хубаво между плътните огради. Не говоря за всички други ансамбли. Ажурните огради са елемент, който в българското разбиране за собственост е необходим, точно за да може да се ограничи собствеността, както някога са синорите. И са ги въвели като правила тези ажурни огради, точно с идеята да се облегчи административната тежест, защото за тях не се получават разрешения за строеж. И всяко нещо, което се прави като изменение, то не се прави с смисъла за обществения и частния интерес, а се прави поради да намалим административната тежест, да улесним политиката за финансиране на фотоволтаиците, да направим това, защото в момента има много голям апетит за промяна на предназначението на земеделските земи, а пък че няма инфраструктура, която да ги обслужва, нали, това вече е много различен въпрос. И всъщност изведнъж се оказва, че тези, които би трябвало по някакъв начин да бдят за обществения и частния интерес, и то чрез регламента в правилата на едно общество, реално нямат представа какво правят. Да, абсолютно съм съгласна с декана на строителния факултет, че проблемите са многопосочни, те са от много посоки, но ние сме ако разглеждаме строителството и архитектурата, ние сме система, взаимодействаща си с системите. Ние не можем да бъдем изолирани. Но когато ние работим само в нашата система, не можем да очакваме, че ще имаме този резултат. Това е по отношение на устройственото планиране. Благодаря. Да, Тъй като наистина времето ни напредва, но наистина съвсем кратко, защото имам един въпрос, който искам да помоля всичките наши гости да отговорят, преди да приключим. Минутка. Да, ще се постарая, въпреки че аз съм доста по принцип обстоятелствен, съм конкретен и давам винаги конкретни предложения. Хората, които ме познават, знаят. С две думи да се представя, инженер Оник Пилибосян се казвам.
и съм потърпевш в строителството, въпреки че съм авиационен инженер. От 12 години се занимавам с санирането в Република България, както и от една година с ВЕИ-тата. Така, моят сантимент е, тъй като моя син е завършил в Германия 17, завършил и там, и е работил 17 години в Германия и е авиационен в Airbus. Другия пък беше в Норвегия и Англия 8 години, така че аз имам опита, защото съм бил в тези всичките страни, които благодаря на всички, които присъстват тук и дадоха своето мнение за своята страна и възможностите България да се развива, и най-вече на организаторите на този форум, на този алианс, господин Тодоров и господин Цонев, които дано да имат силите, здравето, нервите, да могат да продължат всичко това, което са започнали, защото това е много смела стъпка, с която ние тръгваме напред сега, за да измениме нашето законодателство. И за да може да се случи всичко това, за които говориха преждеговорище, включително и заместник ректора на ОАСГ, защото моите всички ръководства по топлоизолации, по хидроизолации, по топлинни мостове са подписани не от кого да е, а от професор Назърски, лично с неговия подпис, на моето име, с успех да постигна в санирането. Така, сега, с няколко думи искам да благодаря още веднъж и на преждеговорившите, госпожа Бакалова, много ми хареса нейното изказване, на господин Сав, който имахме и телефонен разговор, не знам дали си спомня, той по санирането. Много неща му казах, много неща мога да кажа. И ако ме каните, където и да е било, не е казано на форум, може да е в някой офис и така, може много предложения реалистични да направиме и да се реализират в тази страна по възможно най-бързият начин. Но най-важното, което искам да кажа е, че на всички тези форуми следващи, абсолютно задължително е да има присъствие с цената на всичко представители от МРРБ, представители от МОСВ, представители, ако трябва, от Министерския съвет или заместници някои министерства, в същото време да има и от Народното събрание. Защото ние не почнем ли от тях преобразованията в съответните нормативни документи от типа на закони, нали, на уредби и така нататък, не ги ли внедриме, всичко това, което е малко по-трудно ще се прокара. Общо взето. Защото за какво говориме? Значи ние говориме за нулево потребление на сградите. Аз тук не чух това термин. Не чух следващия термин след нулево потребление на сградите. А той, който аз го имам, енергийно позитивна сграда. Това е сграда, която пък ще отдава енергия, нали, навън, за да може да се постигнат всички тези елементи. А ние сме толкова далече, ние говорим в България за клас С, за клас Б, за клас А. Виждате къде сме ние, а къде са други преди нас. И трябва действително да ползваме опита и възможностите на всички тези колеги, които присъстват тук и други, разбира се, в другите форуми, за да може да ползваме техния опит. Защото на България и на още 26 страни е даден срок до 30 юни тази година, буквално до 2 месеца, да си преработят плановете, както е НПВУ-то нашето, нали, към зелената програма на Европа. И то в детайли. Кога и кой за България ще я преработи тази програма? Просто питам. При положение, че имаме 22 предложения, какво да се случи в страната да се изменят тези обстоятелства? Благодаря за хубавите думи, за това, което... Това наистина е една чудесна съвместна работа, която стартирахме с вас ноември месец. Аз си спомням, след нашата кръгла маса, посветена на санирането на сгради, вие бяхте първият човек, който се обади буквално на следващия ден и ни поканихте да ни покажете какво сте направили. Един чудесен пример. Но това е тема, която всъщност не е в фокуса на днешната конференция, но искам да ви уверя, че и есента на тази година ние планираме една кръгла маса, която ще бъде посветена на потребителска тема,
на която ние ще ви поканим, разбира се. Сега, тъй като нашето време вече е на привършване, аз бих искал да помоля всеки от нашите гости да кажат, може би с едно-две изречения, защо е важно в България, също както в другите европейски страни, професиите архитект и инженер да бъдат професии на доверието. Защо е важно и в България тези професии да станат професии на доверието? Мисля, че всички разбирате какво имам предвид. Когато вие ходите на личен лекар, вие му се доверявате априори. Когато отидете на адвокат, по същия начин, при нотариус. Аз като архитект с около 20 годишен опит в Германия мога да кажа, че моите клиенти, когато дойдат в мой офис, те се отнасят с такова доверие към мен и това мен ме задължава. Когато клиента очаква от мен такова отношение, аз се чувствам изключително задължен в всичко, което правя за този клиент. В България нито схващането на обществото, нито схващането на самите архитекти е за професия на доверието. И тъй като тази тема е така водеща към бъдещето, то е ясно за всички, че сега това не е така, но защо е важно да работим в тази посока и в България професията архитект и инженер да стане професия на доверието? Бих помолил наистина с едно-две изречения всеки от колегите тук отпред да кажат своето виждане по този въпрос. Ще приключим конференцията. Yeah, absolutely. Абсолютно. Винаги се опитвам да правя сравнение между нашата професия и другите професии. Представете си, че сте сериозно болни, да пази Бог. Ако нещо ви боли, искате да идете на лекар, при който има опит, който е обучен за професията си. Няма да отидете при приятел да му кажете: имам проблем, можеш ли да ми помогнеш, защото е по-евтино. Професиите на доверието, аз винаги ги сравнявам с колите. Всички имаме коли, купували сме коли и е същото. Ако колата ми не работи, няма да ида при приятел, защото той знае нещичко за колите и се грижи за тях, защото е ефтино. Ще отида при механик, за да съм сигурен, че мога да стигна от точка А до точка без колата. Същата е ситуацията в сградите и като собственик или инвеститор на сграда или човек, който живее в сграда, това трябва да следва циклите на проекта, защото собственик, архитекта, инвеститора, инженери ще включат архитекти и инженери, така че да е сигурно, че сградата е проектирана и се поддържа добре че това и да е доказано, че тази сграда ще продължи да съществува. Микрофона работи ли? Репутацията, особено на професията архитект, понякога не е съвсем добра, защото много инженери и експерти се смятат за много важни и тяхната важност нараства, въпреки че архитекта планира повече. В моята държава обаче думата архитект носи репутация. Той е европейски архитект или той е архитект, който е проектирал това или онова. Тоест, като архитект, когато съм на някоя партия и някой ме попита каква е моята професия и кажа архитект, хората са много доволни да го чуят. Тоест, аз винаги се стремя да запазя тази репутация пред клиентите, пред обществото като цяло. Това е една много стара професия и стига да не губим доверието на хората и на обществото.
трябва да се обучаваме цял живот и нашите професии да бъдат фокусирани в камарите, където да се стремим да правим много трудно загубването на репутацията в рамките на другите участници. По немската телевизия слушам да се говори за урбанизъм, за жизнена среда, сградите на бъдещето и виждам толкова много заинтересовани страни, производители, инвеститори и т.н. И си мисля къде е архитекта, къде е инженера в тази концепция. Както казвате за лекарите. Когато говорят за здравето, има доктори, които участват, но когато се говори за жилищни сгради, мостове и т.н., виждам всякакви други хора. Няма проблем те да участват като заинтересовани страни, но понякога не виждаме там архитекти и инженери и трябва да се опитаме да кажем, че това е нашата сфера, в която ние сме експерти и трябва да участваме. Да, това беше много хубаво, че спомена, че ние сме един екип и че архитектите и инженерите работят заедно и носим отговорност да имаме като финал една добра сграда, да участваме в целия процес и може би предложения за архитектите и университетите още в ранните етапи студентите да работят по проекти, така че архитектите, инженерите и т.н. да работят заедно, защото това е реалността. Но тук студентите се обучават и когато влязат в реалността, трябва в университета работят по-отделно, но в реалността не е така. И нещо много важно, ние контролираме процеса на строителството, защото така може да създадем качество и прозрачност, а прозрачността е много важен аспект. И много хора в този процес, включая и в България, не харесват прозрачността. Но в крайна сметка ние като екип създаваме едно щастливо общество, хора, които с удоволствие ходят в домовете си, в градовете си. И наистина това ще бъде много добре за Европа. България е в периферията на Европа и има много сили, които не искат българите да са щастливи. Има много натиск върху обществото. Архитектите и инженерите, ние имаме възможност да променим обществото и да го направим щастливо. Благодаря. Аз мисля, че е необходимо репутацията на архитектите да бъде подобрена тук, защото в крайна сметка това дава сигурност на потребителя за имуществото на потребителите и това дава сигурност за парите, които потребителя влага в съответната сграда. Разбира се, може да е малко неудобно за архитектите, защото репутацията може да се повиши само ако тези архитекти носят отговорност за работата си, но в крайна сметка мисля, че това би било добро за цялото общество. Някога бях срещнала една идея, че първите архитекти, царете и жреци, са сваляли плановете на градовете от звездите. Психолозите казват, че най-висшият тип нервна дейност, познавателна, когнитивна, е всъщност когато можеш да измислиш нещо, което никога не е съществувало. Ние сме хората, архитектите, които имаме това въображение, това вдъхновение. Ние сме визионерите на този свят и на следващия, този, който ще оставям на децата си. В този смисъл ние сме мечтателите, защото някой трябва да мечтае в едно общество. И затова
Смятам, че доверието на обществото трябва да е в нас. Друг е въпросът, че за да видят и другите нашите мечти, те трябва да бъдат реализирани с помощта на нашите колеги и приятели инженерите. Аз се включвам след казаното от архитект Бакалова, за да напомня, че в българската традиционна култура строителите на мостове или на църкви или на сгради са доказвали здравината на своите творения, като са били първите, които минават под тях. Тоест, те не са имали нужда от писменно доказателство или от диплома, за да докажат качеството на това, което са сътворили. Защото една от средновековните епитети за Бога е архитект на света. Тоест, както вие сте богове творейки, така и той е архитект, сътворявайки света, в който сме. А пък сега, колкото по-модерно живеем, толкова повече това дълбинно заложено доверие в майсторлъка и в способността се измества от всевъзможни видове регулации и правила. Сега аз, понеже освен другото работя в една национална агенция за оценяване и акредитация, където даваме оценките на всичките български висши университети и училища. И мога да ви кажа, да, архитектурата наред с медицината и с националната сигурност са регулирани професии. Нали, те имат особен статус, там има специални норми, т.е. колкото очевидно това подсказва, че някакси законодателя мисли за архитектурата като за нещо по-различно, много важно, наред с, пак казвам, с медицината и с националната сигурност. Обаче, от друга страна, колкото повече правила слагаме, колкото повече бюрократизираме и описваме, и толкова повече изтласкваме въпроса за доверието в страни. Тоест, ние сме сега поканени да вярваме на това, че вие ще ни построите здрави къщи, не защото вярваме, че вие сте добри архитекти, ами защото имате диплома и там пише, че сте завършили професия с еди каква си регулация. На мен ми се иска да направим някакси крачка назад и да се върнем към онова време, когато всеки един по-отделно, и това е много важно, нали, че отделният човек заема тази позиция. Не цялата гилдия, не цялата фирма, не цялата кантора или всеки един отделен човек трябва да заслужи правото на доверие. Така че на мен така ми изглежда. А инак България не е в периферията на Европа, нека само да кажа. Погледнете внимателно географската карта и ще видите, че от нас нататък продължава още доста. На изток искам да кажа. Понеже докато стигне микрофона до мен, най-вероятно свършиха добрите изказвания. Ще погледна леко метафорично на материята. Не знам дали се замисляме как може да бъдем професия на доверието в общество на недоверието. Работейки в система, в която никой на никого не вярва и никой на никого не иска да вярва. Система, в която вместо да се обединяваме, се разединяваме повсеместно всякъде и надявам се тази конференция като някакъв акт да послужи пред обществото за модел, че архитекти и инженери не са врагове за така къша и хляб, да го кажем по-народно, или поредната порция въглехидрати, а ние сме хора, които работят от едната страна на бариерата, ако въобще трябва да има бариери. Оттам нататък, за да говорим вече за професия на доверието, нещата трябва да се променят най-вероятно на някакво малко по-централно ниво. Не искам да засягам, но ще я засегна на любимата ми тема за нашия невероятен закон за устройство на територията.
който като факт, не знам дали споменах в изказването си преди това, обнародван март месец 2001 година до сега, за 23 години след приемането му в законна сила, е изменен 105 пъти. Този невероятен така сакрален акт на работохолизъм от нашите депутати, като изключим техните така ваканции в странни периоди от време, означава, че закона се изменя средно на по 6 пъти в година, което означава, че на всеки 2 месеца той се променя. Не може такава аморфна структура от закон, който се променя на всеки 2 месеца, и аз лично не осмислям, не съм толкова тесен специалист, но как успяват да направят оценка за въздействието му върху другите закони, след като той е в постоянен процес на изменение. Това е изключително така гениална форма на развитие. И докато продължаваме да не осмисляме факта, че като държава, в която всичко е забранено, докато не бъде разрешено, ние сме свикнали да живеем на този принцип, като други представители на фауната, не искам да ги споменавам, така и с тези дни загинаха много от тях. Няма как да не осмислим факта, за мен поне, че закон, който първата му страница е изписана само с изменения, допълнения и прочие, така ако човек се вгледа в датите, някои са през няколко дни, паранормално явление за мен, този закон просто не трябва да съществува повече, а не да бъде ремонтиран. Казвам го от гледна точка на това, че в тая държава вече се е превърнало в национална доктрина да се правят ремонти, за да бъдат ремонтирани в последствие, а не за да бъде свършено нещо както трябва, говоря в така параметрите на качествената жизнена среда. Тоест едно нещо като се направи веднъж, да не се пипа после 50 години. Няма да влизам в фактите с жълтите павета на София, защото как учих преди 20 и много години, все някой ги прережда и все никой не ги е наредил. Ще приключа, за да не съм така по-многословен. Надявам се да ми се разбраха метафорите. Благодаря за вниманието. Sorry, can I just say one word because sure I cannot leave it like this. Мога ли само една If дума I да really кажа, не said мога да that оставя така Bulgaria is нещата в at България? the periphery of Europe, then I'm completely wrong. Не, I аз apologize. Yes, ако but съм I казал, wanted ако to се е say разбрало it's като on the че България е в periphery of the периферията, European Union, yes, and this is true, and my idea was more България е в that, периферията the whole European Union географски is under attack, на yes, and Европейския especially съюз, on the а мнението periphery, ми е, че целият Европейски certain съюз е forces, под you know what I заплаха mean, и is trying особено to по create периферията, unhappiness, split the society, точно yes, and там to има split at the end the действия, European Union. които And тежнения this is why I за said, разцепване the на architect Европейския and the- съюз. and the- И това everybody го who's involved has казвам и a- като has a certain архитект и obligation. всеки, всъщност и като архитект и всеки, в независимо в какво качество, има този дълг да прави обществото и хората не по-нещастни, а Благодаря по-щастливи. на всички колеги, че така постоянно реферират към Европа, защото утре е точно Деня на Европа и по този повод аз днес търсих възможност просто да открехна тази тема. Ето, че сега по един съвсем естествен начин вкарахме и Европа, и България. И сега, като последен колега, който очаквам да се изкаже, Владо Крайчар от Словения, също една държава, която макар и съвсем малко петънце на картата на Европа, един чудесен пример, от който ние, другите малки държави, може да се получим, защото като че ли ние постоянно реферираме към Германия, но Германия е друга величина, докато аз много се господин Крайчар дойде на нашата конференция, защото това, което той ни даде като послание, всъщност е много близо до нас, чисто исторически, трансформацията от соца към демокрацията и като големина на държавата, мисля, че ние намерихме един много добър пример, към който да реферираме.
Заповядай, Владо, за твоите заключителни думи. Много благодаря. Аз ще започна от думите на колегата. Въпросът за доверието е свързан с идеята за общност и общество, защото без доверие няма как да се наречеш държава, страна. Трябват ни институции, като съдът, полицията, на които трябва да се доверяваме, в които трябва да има доверие, защото без тези реквизити няма общност, няма общества. И ние като професии, като нашите, трябват ни лекари, на които да се доверяваме. Има други професии, инженери, архитекти, които имат огромно въздействие върху средата. И важно е, защото сградите, които строим, къщите, които строим, те не са за година-две. Те са за 10 или 100 години. И ние живеем, работим в тези къщи, в тези сгради. Нашите деца ходят в училищата, в училищните сгради. Ние всички ползваме парковете, така че е от изключително важност как ги проектираме тези домове, тези къщи, тези сгради. И за това ни трябват професии, на които професии на доверието, за да оформят такава среда. И накрая, мисля, че доверието само законодателство не стига за доверието. Трябва и експертност и отговорност. Не е само въпрос на отговорност, а отговорност като в законовия смисъл. Тоест, защото законовата отговорност е различна от другата отговорност, да кажем, моралната отговорност. Така че имаме една нова ситуация сега с изменението на климата. И всъщност част от нашата отговорност е да можем да откликваме и на тези въпроси. Това е предизвикателство и за архитектите, и за инженерите да намерят как точно да подходят към новите предизвикателства. Благодаря много на всички наши гости и последно ще дам микрофона на архитект Цонев, който откри конференцията, да я закрие. И искам да пожелая на всички вас много успехи и да се видим на следващото мероприятие на Алианс за висока строителна култура. Ние ще ви се обадим с конкретно предложение, което вероятно ще бъде след около половин година. Благодарим още веднъж за вниманието на всички. Имаше един много интересен въпрос, който не беше зададен, но аз обещавам на нашия сътрудник, защото дойде от него, да го препратим към всички и да очакваме един писмен отговор, към който ние да го обработим, свързане с законодателството. Но той подлежи на подготовка. Аз искам да завърша с следното нещо, което не смятах да закривам тази невероятна конференция. Но тези препратки от всички от вас, които чух, ме наведоха на мисълта за оградите, мостовете. Вие всъщност ще се сетите за какво говоря всеки момент. Че тази тема е на близо 150 години и тя е в едно изречение казана от уста Колев Ичето. Не стройте довари, които да ви делят, сторите мостови, дето да ви събират. И с това смятам да приключим тази конференция. Надявам се да сме построили доста мостови, които да ни се съберат за близкото бъдеще. Приятна вечер на всички. Благодарим за вниманието. За нас беше удоволствие да представим тези теми пред вас. Довиждане и до нови срещи.